За четвърти пореден път София хартиен артфест бе открит снощи в НДК. За пореден път той събра най-добрите произведения на автори от над 35 държави. Освен изложба за хартиено изкуство, може да бъде видяна и самостоятелна изложба на Красимира Дренска, наречена Орнаменти. Знаем, че форума има и конкурсен характер. Кои са победителите и изобщо може ли да има състезания в изкуството, ще говорим сега с куратора и един от организаторите на Международния хартиен фест, Даниела Тодорова. Добро утро! Добро утро. Много интересно звучи. Хартиен фест. Разкажете, докато ние показваме малко кадри. Снимки. Поначало София Хартиен Артфест е вече на 11 години. Той е част от културния календар на София. И тази година се провежда с изключителното съдействие на Министерството на културата. Програма едногодишна подкрепа за частни организации. Не ги споменавам случайно тези неща, защото всъщност в ситуацията, в която сме, без подкрепа, нещата няма как да се случат, а пък от друга страна хората без духовна храна и без изкуство не биха могли да бъдат в едно емоционално здраве, нека така да го нарека. Това, което мога да кажа като организатор е, че първо Националният дворец на културата, които са вече един доста дългогодишен наш партньор, наистина са едно великолепно пространство, в което могат да се покажат голямоформатни произведения, които не навсякъде могат да се покажат. Какво ще видим в тази годишния фестивал? Тази година има много важни ключови инсталации. Вчера бяха обявени наградите, така че за мен е удоволствие в момента и да ги съобща на зрителите. Нека да ги съобщим. Да, това е голямата награда. Се печели от унгарската авторка Естер Бурхемиза. Това е една много красива инсталация, която всъщност представлява нещо като една световна мащабна карта. Така едно много дълбоко послание към зрителя. Следващата награда е на Мирослав Брош. Това е една много също така голяма инсталация, която е от много сложно наслояване на различни видове хартии. Мирослав Брош е от Словакия. Интересното е, че той е учил в България преди много години и сега за първи път се появява след много-много години на форума в България. Беше толкова щастлив вечерта, като го уведомихме, че е спечелил награда. И българският автор, който е много така за мен удоволствие да спомена, това е Валентин Бакърджиев, който се представя с голямо бло, се казва неговата инсталация. Така че това, което преди всичко може да бъде видяно в НДК, са инсталационни произведения. Но споредно с тях има отделни обекти, има и малко по-малки формати, но не много малки, защото изискването по принцип на конкурсната програма беше да са минимум 50/50 или 50/50/70. И 3D, ако бъдат. Да, да, естествено. По принцип, хартиеното изкуство е така много старо, много древно, още с откриването на хартията, защото хората, освен че отбелязват, т.е. запазват на хартия мисли, спомени, информация, документи, всъщност това се оказва един много сговорчив материал, да се получат какви ли не неща. Много важно е неговото екологично послание, особено в съвременното изкуство, защото всъщност сега чрез него и въобще чрез фестивала ние показваме много различни технологии. Как могат да се рециклират определени хартиени продукти. И така, общо заето това, че се унищожават горите, за да се прави хартия, повярвайте ми, не е точно така. Засилва ли се интересът на българските творци към този вид изкуство? В началото, когато открихме фестивала, първо всички ни питаха какво точно е това. Имаше, разбира се, някои интересно, колеги, да, които знаеха. Но ние получавахме тези въпроси от посолствата, към които се обръщахме за съдействие на авторите, чуждестранните. Всъщност, постепенно София Хартиен Артфест всъщност генерира огромен интерес в много автори, които не са примерно точно хартиени. Тоест, те правят много други неща. Имаме архитекти, имаме дизайнери, имаме скулптори, керамици, всякакъв вид артисти. Като цяло хартиеното изкуство се изучава от текстилците, но в момента могат да бъдат видяни всякакви неща и действително това, че един автор, примерно е скулптор, неговото произведение има и скулптурно звучене. Тоест хартията е просто медия, а иначе море от възможности. Имаме и раздел артбук, което е много интересно, защото това са колекционерски издания, има инсталации, има колажи, има
наистина много интересно, много разнообразно. Събуди ли се изкуството от този дълъг локдаун? Това ли е първото кукиче в пролета на изкуството? Каква е енергията на артистите? Аз мисля, че особено вчера на откриването, това беше много показателно, беше пълно с страшно много хора. Не само артисти, имаше почитатели, имаше много млади хора. Аз като куратор съм щастлива, защото това изкуство се оформя горе-долу преди 40-50 години в Щатите, като раздел в съвременното изкуство, иначе традициите са много стари. И всъщност така имаше един преди 20-тина години един момент, в който нямаше много млади автори. И всъщност в момента има една много голяма нова вълна. Сега това се е променило? Определено. И трябва да кажа, че например Красимира Дренска, която е в фойе, в мраморно фойе, тя е награденият автор за 20-та година. Тя, например, участва в фестивала от първата година. И сега има самостоятелна нейна изложба. Това също да го уточним. Точно така. Тя е със самостоятелна изложба, защото тя е награден автор за миналата година за български автор и всъщност наградата е самостоятелна изложба. Последните години решихме наградите да бъдат предимно с изложби, защото по този начин авторите могат да бъдат показани много по-цялостно. И действително, така Красимира е в един доста монументален, внушителен вид, така че приканвам зрителите да дойдат и да видят в НДК какво се случва. Промени ли се самото изкуство заради това заключване, посланията в него? Имаха ли повече време авторите да... Да творят. Много, да. Много точен и много хубав въпрос, защото наистина включиха се много неща вътре в самите произведения, които са различни първо като послание. Освен това започнаха да се появяват доста хибридни формати или изцяло дигитални, което ние през годините сме се опитвали и сме показвали, но това е било по-рядко явление, да кажем видеа, чието обекти са хартиени. Докато сега започва така една категорична тенденция, буквално като направление, което е дигитално, а съдържанието е всъщност с някаква хартиена идея или хартиен обект, няма значение. Как се провокират младите да посегнат към това изкуство, ако може така да кажем? Аз мисля, че тази екологичност преди всичко на това изкуство е нещото, което най-дълбоко докосва младите хора, защото аз лично съм много щастлива от процеси, които забелязвам в обществото. Целият екип на фестивала са изцяло млади хора. Само ние с Тодор сме на по-сериозни години. Иначе целият ни екип по принцип е основно от практиканти, които са били в нашата фондация. Сега те са главни действащи лица. И по някакъв начин те са ни камертон. Тоест ние от тях разбираме много неща, които текат в едно друго пространство, извън нашите синове, разбира се. Аз съм им много благодарна, защото чрез тях ние всъщност обогатяваме и програмата на фестивала, обогатяваме направленията, различните теми, които се опитваме да прокарваме всяка година. И разбира се, това предизвиква и много от тяхни приятели да участват. На финала да кажем, до кога могат да видят инсталациите наши зрители? В НДК, всъщност, от днес е първият отворен ден, до края на месеца, до 30-ти, всеки ден, от 10 часа до 6 часа, спокойно могат да влизат в НДК и да виждат експозиции. Благодаря ми много, Десислава Тодорова, куратор и организатор на Международния хартиен фест.